Заболяване от спектъра на невромиелитис оптика, познато още като НМО, е рядко продължаващо през целия живот и инвалидизиращо автоимунно заболяване на централната нервна система, което уврежда зрителния нерв и гръбначния мозък. При хората, живеещи с НМО, имунната система по погрешка атакува нормалните тъкани в централната нервна система, причинявайки възпаление, което уврежда тъканта и често причинява слепота, мускулна слабост и парализа. Интерлевкин-6 е протеин в телата ни, продуциран от много имунни клетки, и за него се смята, че играе ключова роля във възпалението, което възниква при хората с НМО. Въпреки че точната причина за НМО остава неизвестна, изследванията са показали, че при хората с това заболяване интерлевкин-6 се произвежда в излишък в кръвта и мозъка им в сравнение с здрави хора. В един сложен процес в тялото интерлевкин-6 задейства производството на вредно антитяло, което се насочва към протеин, наречен аквапорин-4, и го уврежда. Антителата към аквапорин-4 се насочват към конкретен тип клетки, наречени астроцити в зрителния нерв, мозъка и гръбначния мозък, като ги увреждат. Интерлевкин-6 също така може да увреди кръвно-мозъчната бариера – слой клетки, който изгражда защитна бариера на мозъка. Това позволява на антителата към аквапорин-4 и други клетки на възпалението да имат директен достъп до мозъка и гръбначния мозък. В отговор на тази атака, астроцитите в мозъка и гръбначния мозък произвеждат още повече интерлевкин-6, причинявайки увреждане, и в крайна сметка се стига до симптомите, които възникват при пациенти с НМО, включително двигателни нарушения, болка и умора.